Така, сега в гласовете ви чувам кандидата на ГЕРБ за Перник, т.е. за кмет на Перник, Ирена Соколова, която днес в парламентарната зала беше обвинена за това, че прави предизборна агитация в местните училища. А къде е другия гост? Така ли? Аз трябва да дойда тук. Аха, добре, окей. Та, госпожа Соколова беше обвинена днес от парламентарната трибуна за това, че е раздала или е направила така, че да бъдат раздадени на първокласниците в пернишки училища мечета. Ключодържатели или не са ключодържатели? Не са. А какво са? Светлоотразители. Окей. Светлоотразителни мечета, на които от едната страна пише вашето име. Точно така. Ето го и господин Гечев, който защитава тая теза. Нека обаче да чуем от вас какви са тези мечета. Разкажете ни. Това са подаръците, които всяка година правя към децата, откакто съм народен представител. Те са в началото и в края на учебната година. Моята кауза, която аз застъпвам като народен представител, избран от този район, са децата. Децата с увреждания и децата, които имат проблеми. Самата аз бях блъсната от автомобил преди година и половина. Бях заедно с детето си. Стана вечерта тъмно от пиян шофьор, който в последствие остана ненаказан. За мен това е кауза. Винаги се допитвам, когато трябва да направя към децата подарък, до учителите, до хората, до родителите, какво да бъде. Бяха книги, бяха тефтери. Тази година това са светлоотразители, които се поставят на раниците. Светлоотразители, аз ще ви ги покажа, те не се продават в магазините. На тях пише "Животът ти е ценен" и от другата страна пише "Моето име и народен представител". Вие по нещо можете ли да разберете, че това е предизборен сувенир? Аз мога да кажа много неща, обаче господин Гечев, нека той да каже какво мисли. Ето господин Гечев, светлоотразител. Щеше да е страхотно. Пише "Животът ти е ценен", от другата страна пише просто Ирена Соколова, народен Щеше представител. да е страхотно, ако тези неща не станаха много. Аз не мога да си го задържа това. Като така за мен. Да, имате поне 18 години някакси. Няма значение. На мен ми харесва мече светлоотразител. Така. Не, страхотно е, вижте. Така. Страхотно е, но аз си мисля, че нищо нямаше стане, ако бяхте подарили тези светлоотразители след, да речем, 20 дена, когато реално е свършила кампанията. Аз съм ги подарила много преди да започне кампанията, господин Гечев. Сега, добре е преди това да се представите кой сте и какъв сте и след това да вземате думата. Смисъл, водещите ме представи. Какъв сте? Явор Гечев се казвам, член съм на изпълнителното бюро на БСП и съм председател на младежката организация. Разбирам. Ами днес вашия лидер на БСП публично се извини за обидите, които беше разпространил вчера. В това си качество аз мога да представлявам БСП. От тая гледна точка, ако на вас не ви е приятно да имате опонент, аз съм дошъл да проведа нормален разговор. Много станаха нещата, които ГЕРБ прави. Разбирате, много е пошло и гадничко да каже да се използват деца за предизборните кампании. То не беха имате ли деца, господин Гечев? Вижте, аз не ви прекъсвах, моля ви се. То не беха буквари с снимката на кандидата за ГЕРБ в Троян на първа страница с послание. То не беха плакати на ГЕРБ в детските градини в Пловдив. В Перник вашата случка, да ви припомня, е още една, която беше в Пещера по същия начин. И защо само на вас ви се случва? Вижте, нищо не пречи. Подарете колкото искате такива като народен представител, но нека да не е в качеството на кандидат-кмет. И нека да е след предизборната кампания. За 20 дена няма да се стъмни още толкова много, разбирате ли? Някакси нека да чуем госпожа Соколова. Да чуем госпожа Соколова. Това са светлоотразители, които са подарявани много преди това. Значи аз ги раздавах на приемните, които имах в парка, на майките. Децата ги носят на раниците си. Те имат съвсем различно послание. Там стои моето име и отпред пише "Животът ти е ценен". Когато попаднете в ситуацията, в която попаднах аз, и когато станете патрон от 2 години на Фондация за невидимите деца в България, когато изберете да защитавате болните деца, тогава ще можете да застанете пред мен. Вашия лидер на БСП си извини публично за грубостите, с които отрази това, което се случва. Днес се извини публично. Така че, когато се разберете дали говорите нещо верно или неверно, тогава елате да ми опонирате. Само нещо искам да ви кажа. Почти щех да се разплача. Разбирам ви личния аргумент. Не дайте дадете лични квалификации, първо. И второ, страхотно е, разбирате ли? Няма проблем. Аз мога да ви помогна, ако искате за тая кауза. Но нека да е след изборите. Нека да не цапаме поне малките деца с всичките глупости, които се излизат в предизборната кампания. Защото ГЕРБ ми се струва, че прекалявате. Вие в лично качество нямам нищо против вас. Но четете поне правилата, които сами създават.
Уважаеми господин Гечев, някъде там да виждате някакъв предизборен символ, да виждате цвята, те са червени. Разбира се, че има значение. Вие сте кандидат за кмет. А това е било много преди да бъда кандидат за кмет. Поне малките деца не цапайте. Всъщност се оказва, че аз, мажоритарният кандидат на Перник, който от 2 години работи сред децата, който през седмица е в училищата. Аз съм излязла там, аз съм работила като психолог в тези училища, аз съм работила с деца с проблеми. Човека, когато търсят винаги учителите и директорите на училища, когато имат нужда от съдействие, мога да общувам с децата избирателно, най-вероятно 1 година преди да отида като кандидат за кмет на Перник. Месец кандидат кметската кампания. И казвам, не е само този случай. Тя започна от 23-ти, господин Гечев. Това е много преди това. Просто станаха прекалено много. Как ще ме добре, обяснете ми вие. Ще си повтаряте на кандидата ви за кмет в Троян. Вижте, господин Гечев, аз съм дошла да кажа за светоотразителите, които съм подарила и си им кауза, но мога да ви покажа нещо друго. Ако е случайно един път на вашата листа кауза е добре. Това е сайта на община Перник. На община Перник, сайта, който всеки може да отвори, на който кандидатите за кметове в момента публикуват предизборните си събития. Това е кандидат за кмет от БСП. Това е на официалния сайт на община Перник. Това е досегашния кмет. Ами използва се общинския сайт за предизборна кампания. Знаете ли какво означава това? Все едно госпожа Цачева да ми позволи на сайта на Народно събрание аз да мога да си пускам предизборни обещания и какво обещавам за Перник. Още по темата, момент. Още по темата светлоотразителни мечета Перник след рекламата по Нова телевизия.